директорът на 107 основно училище Хан Крум, господин Данко Калапиш. За посрещане и предаване на училищното знаме. Мирно! Предавам училищното знаме, чисто и неопетнено. Приемам училищното знаме, чисто и неопетнено, и се задължавам да го пазя като очите си.
свободно. Свободно им дадох. 26-та за открита. Давам думата на директора на 107 училище Хан Крум, господин Данко Калбиш. Скъпи ученици, скъпи колеги, мили гости, уважаеми родители, днес не изпращаме просто един випуск. Днес затваряме една книга. Една книга, написана с детски усмивки, първи успехи, труд, уроци, приятелства, понякога със сълзи, но винаги с надежда. Изминахме заедно дълъг път. Път, в който научихте много повече от формули, правила, определения. Научихте се да бъдете приятели, да бъдете отговорни, да вярвате в себе си, да падате и да ставате. Да побеждавате не само в състезанията, а и в собствените си страхове. Запомнете едно. Оценките са важни, но характерът е този, който ви помага да преминете през тях. Никога не позволявайте дипломата да бъде по-важна от човечността. Никога не замените добротата с удобство, честността с лесния път, а мечтите с страха. Животът няма да ви пита само какво знаете. Той ще ви пита какви хора сте. Ще ви срещне с победи, които ще ви направят щастливи, и с трудности, които ще ви направят силни. Не се страхувайте от неуспехите. Те не са краят на пътя. Те са неговите най-добри учители. Ученето ви също не свършва днес. Всъщност, днес то едва започва. Защото истински образован е не този, който знае всички отговори, а този, който никога не спира да задава въпроси. Светът се променя всеки ден. Само любопитният човек успява да върви с него. Бъдете смели, избирайте трудното, когато знаете, че е правилно. Избирайте истината, дори когато е неудобна. Избирайте знанието, защото то е единственото богатство, което никой не може да ви отнеме. И където и да ви отведе живота, не забравяйте откъде сте тръгнали. Тук, в 107 училище, остават вашите първи приятелства, първите учители, първите успехи, първите грешки, първите аплодисменти, които и днес са за вас. Това училище винаги ще бъде част от вашата лична история. Така както вие завинаги ще останете част от историята на нашето училище. Днес искам да благодаря и на хората, без които този ден нямаше да бъде възможен. Скъпи мои колеги, благодаря ви, че не просто преподавахте. Благодаря ви, че вие вдъхновявахте и вдъхновявате всеки ден. Вярвахте в децата дори тогава, когато те самите не вярваха достатъчно в себе си. Подарявахте време, знания, търпение и частица от сърцето си. Всеки ден. Истинският учител не оставя следи върху дъската. Истинският учител оставя следи в човешките съдби. Благодаря ви. Скъпи родители, към всички вас, които сте зад загражденията днес, зад барикадата, благодаря ви, че 7 години бяхме заедно и не бяхте от другата страна на барикадата. Благодаря ви, че вие бяхте първите учители на вашите деца
и тяхна най-силна опора. Споделяхте тревогите им, радвахте се на успехите им, стояхте и стоите до тях във всяко изпитание. Днешният ден е и ваш празник, празникът на победата. Поздравления за всичко, което сте им дали. Любов, ценности, възпитание, увереност да вървят напред. А на вас, мили мои седмокласници, ще отправя едно последно пожелание. Никога не спирайте да мечтаете. Мечтите са най-силното нещо. Госпожа Петрова ви го загатна, аз ви го пожелавам истински. Не спирайте. Не спирайте да мечтаете. Не се отказвайте да учите, защото знанието е светлина. Нека никога не забравяме да бъдем добри. Защото добротата е най-висшата форма на интелигентност. И когато след години назад погледнете и минете по тази уличка, с гордост кажете: тук започна моят път. От името на цялото ръководство, на целият екип на нашето училище, ви пожелавам здраве, смелост, вдъхновение и сили да превърнете мечтите си в реалност. Нека животът ви дарява с възможности, а вие имайте коража да ги използвате. Вярвайте в себе си, бъдете достойни хора и никога не забравяйте, че най-големият успех не е да бъдеш най-добрия. Най-големият успех е да бъдеш човек. На добър час, скъпи седмокласници! Нека пътят ви е светъл, а сърцата ви винаги изпълнени с надежда. Честит празник! Позволете ми да представя и нашите гости на днешната церемония. Доктор Елеонора Лилова, началник на регионално управление по образованието София град. Госпожа Бистра Гелева, заместник кмет на район Лозенец. Доктор Ваня Кастрева, човекът, с който преди 9 години създадахме тази церемония, дългогодишен началник на регионално управление София град до 2025 година и настоящ председател на Сдружение Архитекти на бъдещето. Госпожо Кастрева, благодаря ви отново, че сте с нас, защото заедно преди 9 години поставихме началото на тази церемония. Благодаря ви. Разбира се, позволете ми да представя и другите ни гости. Инженер Наталия Вълчева, директор на професионална гимназия по екология и биотехнологии, традиционен наш гост и член на управителния съвет на Съюза на работодателите в системата на народната просвета. До нея наш гост е госпожа Пламена Асенова, която е и наш родител, но и наш гост, директор на 48 училище. Позволете ми да представя госпожа Анастасия Генова, заместник-председател на Сдружение Архитекти на бъдещето, и госпожа Вероника Кирилова, главен юрист-консулт на регионално управление София град, и човека, който се е скрил зад колоната, доктор Климент Христов, експерт връзки с обществеността на регионално управление на образованието. Доктор Лилова, каня ви за кратко приветствие към нашите седмокласници. Тоги. Господин Калапиш, представям си какво е за вас вълнението и вие като възпитаник на това училище, с колко трепет прочетохте тези ценни напътствия към ВИПУС 2026 година. Толкова е вълнуващо, че бих се обърнала към вас и като абитуриенти на основното образование. Днес е наистина изключително вълнуващо, не само защото затваряте страницата на своето първо училище и не само защото взимате първия ценен документ – свидетелството за основно образование, защото тук наистина сте постигали много
И по тази червена пътека, когато минете, ще усетите, че наистина сте заслужили този документ и вярвам, че занапред ще заслужавате не само документи, а ще заслужавате много ръкопляскания за вашия труд, който ще полагате занапред. Да, господин Калапиш е прав. Ученето е през целия живот. То тепърва започва. Но най-важно е наистина да бъдете хора с голям х. Това, което тук сте научили, наистина не са само формулите. Вярвам, че сте се научили да бъдете добри хора и ценностите, които тук сте положили, ще ви водят напред. Поздравявате за това, че наистина са били ценно рамо. Поздравявам и учителите, че те са били другото рамо, на което сте се опирали всички вие, скъпи абитуриенти на основното образование. Вярвам, че напред наистина ще сбъдвате мечтите си и няма да се притеснявате, че ще има много моменти, в които може би ще се съмнявате дали е верният път, по който сте поели, и може би ще ви чакат доста трудности. На всеки един човек в живота е трудно, но важното е да не се предавате. Важното е да си спомняте, че имаме и една много хубава българска поговорка, че всичко се постига с 99% труд и усилия и само 1% късмет. Така че ви пожелавам да се трудите с лекота, защото тук сте се трудили доста и вярвам, че занапред в гимназиите, в които продължите, няма да ви е трудно, защото всъщност, господин Калапиш, вашите резултати за регион София град са трети по успех. След СМГ и след НПМГ 107 основно училище по резултати тази година. А това наистина означава страхотни учители, аплодисменти за учителите, аплодисменти за учениците, аплодисменти за родителите и най-вече за ръководството, господин Калапиш. Поздравления и на добър час! Решите да си сваля шапката в знак на уважение. Уважаеми колеги, днес е ден за равносметка, но и за признателност. Всяко училище има своята история. Тя не се пише само с дати, документи и постижения. Пише се от хората, които всеки ден влизат в класната стая с убеждението, че знанието може да променя съдби. Именно всички вие сте такива хора. След години, изпълнени с отдаденост, професионализъм и безброй срещи с детските погледи, днес е ден, в който да кажем на някои колеги благодаря. Денят, в който поемат по нов път. Колеги, аз съм сигурен, че вие не се отказвате и не се разделяте с една професия. Оставяте следи след себе си. Поколения ученици, които ще носят частица от вас през целия си живот, както и аз я нося. Трудно се говори пред колеги, които са те обучавали. Повярвайте ми, трудно е. Учителят никога не се пенсионира истински. Защото неговите уроци продължават да живеят в хората, които е вдъхновил. Всяка написана буква, всяка научена формула, всяко окуражаващо слово и подадена ръка остават следа, която времето не може да заличи. Днес имам честта да връча сова и грамота на няколко наши колеги. Колеги, които много години са отдали от живота си за нашето училище.
Колеги, които са не само учители. Колега, който се грижи и за хигиената ни. Без който нашият втори етаж не би бил същият, какъвто е в момента. Колеги, нека тази сова, която ще получите след малко, бъде напомняне, че мъдростта, която са натрупали през годините, е най-ценният подарък, който оставяте. Тя ще продължи да живее в колегите, на които вие сте били пример, и в учениците, които сте научили не само на уроците от учебника, но и на уроците от живота. От името на цялата общност ви благодаря за всяка безсънна нощ, за всяко търпеливо обяснение, за всяко насърчение, за всяка усмивка и за всяко преодоляно предизвикателство. Пожелавам ви здраве, спокойствие и време. Време за близки, любими занимания, пътувания, нови мечти. И за всички онези малки радости, които професията често ви е карала да отлагате. Но най-вече ви пожелавам никога да не забравяте за нас и за училището. Това, че формално се пенсионирате, не значи, че днес може да не сте тук отново. Днешния жест е просто жест на благодарност. Това не е затворена врата и моля, не го приемайте така. Вратите на 107 училище винаги ще бъдат отворени към вас. Скъпи колеги, благодаря ви за достойния пример, който оставяте. Благодаря ви за професионалния път, който извървяхте с чест и достоинство. Благодаря ви, че бяхте мои учители и мои колеги. Едни от хората, с които и благодарение на които аз се развих на добър час в новия етап от живота ви. Нека бъде изпълнен със здраве, радост и заслужено спокойствие. От сърце благодарим. И сега ми позволете да започна с първият колега, който искам да удостоя с ова и грамота с благодарност и признателност за госпожа Йорданка Братанова. Човека, който отдал много години от живота си на нашето училище. Следващият колега е госпожа Елена Янева. Отдала не по-малко години от живота си на любимото 107 училище. Има още двама колеги учители, които днес не могат да присъстват, но една от колежките ми е написала послание. Ще ми позволите да го прочета. То е послание предимно към децата. Специални аплодисменти за госпожа Жени Хинкова, която също приключва своя път и е била учителна част от седмокласниците. Посланието, мили деца, е към вас. Скъпи седмокласници, мили деца, от народните приказки и мъдрости знаем, че най-голямото богатство е здравето. Ето защо ви пожелавам от сърце, бъдете здрави. Помнете, че няма нищо по-красиво от високия дух. Не губете своето вдъхновение, креативност и култура. Няма нищо по-ценно от знанието. Трупайте и множете своите знания. Те ви правят по-уверени. Въображението е важно, по-важно от знанията, е казал Айнщайн. Така е. То въображението ни кара да мечтаем и помага на нашите мисли да се реят свободно. Изпитвайте удовлетворение. На всички вас, присъстващи на настоящата церемония, пожелавам дълголетие и просперитет. Весело лято, изпълнено с много слънчево настроение, незабравими, прекрасни и зареждащи преживявания. До нови срещи по дългия път
на приключението живот. С обич, госпожа Жени Химкова. Ще ми позволите да връча сова и грамота за едни хора, които оставят след себе си много повече от чисти коридори. Оставят доброта, грижа и усещане за дом. Леля Галя, Галя Стоимирова. Познавате ли Леля Галя? Още веднъж аплодисменти за нашите колеги и безкрайни благодарности. Поклон от мен. Скъпи колеги, обичам ви. Благодаря. Сега ще поканим при нас Биляна Георгиева от 7 В клас, която ще ви поздрави с песента "Непознати улици". Никой не разбра
посрещнем Стефания Петрова, представител на Випуск 2026 година, за кратка благодарствена реч от името на всички наши седмокласници. Здравейте! За моето 7-годишно пребиваване в училище научих няколко неща. Като за начало разбрах, че оценките не показват нито какви хора сте, нито колко сте умни. Това е просто мнението на един човек, който няма как да знае колко знаете и какъв труд сте положили относно това колко сте научили по преподавания от него предмет на 17 октомври в 10:40. То това е нещо толкова относително, субективно и променливо, че не може да бъде описано и обяснено от наша стопална система. Важно е вашето мнение за самите вас. Както Карл Густав Юнг е казал, един ден светът ще ви опита кои сте. И ако не отговорите, той сам ще ви каже. Моят съвет е да отговорите, че сте силни, умни, независими и обичани, защото само така ще станете такива. Защото вие сте човекът, с когото ще прекарате целия си живот. Правете грешки. Всъщност, дори да не искате, вие със сигурност ще ги правите. Този, който никога не е правил грешки, никога не е опитвал нещо ново. Така казал Айнщайн. Изследвайте непознати улици, бъдете най-лошите и най-добрите. Животът е като река, която постоянно тече. И няма смисъл да седим и да съжаляваме за всяко камъче, което застане на пътя. Грешките отминават, а ние можем само да се учим от тях. След 5 години съм сигурна, че ще се смеем на сегашните си проблеми и драми. Сега е моментът да ви разкажа за една моя приятелка Лили. Тя е един много умен човек, на когото искрено се възхищавам. Тази млада дама също е била 7-ми клас като нас. Тя много е учила и се е подготвила за матурите, обаче неочаквано е изкарва по-лош резултат. Така вместо в мечтаната й гимназия 91-а немска, тя попада в 9-та френска. Можете да си представите какво е усещането. Там обаче тя намира най-добрите си приятели, страстта на живота й, актьорското майсторство. Скоро я попитах дали ако може да се върне назад във времето, би сменила гимназията, в която се е приели. Отвърна ми, че не би го сторила за нищо на света. Така че всичко се случва с причина. И може би грешките, които правим, са малки побутвания, които ни помагат да стигнем до място, за което сме предназначени. Дойде време да изразя моите благодарности. Благодаря на учителите ни, които ни подкрепиха и ни помогнаха да стигнем до тук. Благодаря и на тези, които ни докараха до много, ама много плакане, тръшкане и нервни сривове, защото те ни направиха по-силни. Благодаря от сърце на хората, които ни научиха да пишем, да четем и да сме добри, да не клеветим, да не използваме думата гадно, нашите начални преподаватели. Благодарна съм от сърце и на родителите ни, които видяха всяко пречупване, всеки плач, не избърсаха всяка сълза и ни бута да продължаваме напред повече от 14 години. Те бяха до нас във всеки Божи миг. Благодаря и на моите приятели, които направиха дните ми по-щастливи, кортизола ми по-нисък и понякога бяха единствената причина да ходя на училище. Благодаря и на нашите директори, които правят това вълшебно място, 107 основно училище Хан Крум, възможно. Ще завърша своето слово с думите на един гениален герой – Мечо Пух. Какъв късметлия съм аз да имам нещо, което прави изплуването толкова трудно. Благодаря ви! Време е да обърнем и малко повече внимание на нашите седмокласници. Не сте били пренебрегнати. Сега отново ще поканя при нас господин Данко Калапиш и нашите гости, доктор Елеонора Лилова, началник на регионално управление на образованието град София, и доктор Ваня Кастрева, председател на Сдружение Архитекти на бъдещето, които ще връчат златните медали на отличниците на випуска. Тъй като имаме множество златни медали, двете наши прекрасни дами, гости, доктор Лилова и доктор Кастрева, ще имат честа и удоволствие да ви закичат златните медали. Биляна Костова.
Карина Панчаревска. Лилия Бугаринова. Стефания Петрова. Стефи Петрова е един от нашите членове на Менса и получава и златна значка от Менса България. Виктория Петкова, човека, който винаги е бил един от нашите хористи, солисти, забравих думата. Вики, обърни се, получаваше специална грамота за изключителни заслуги и вдъхновяващо участие като главен солист на хора на 107 училище. Криси Хамова. Кристиян Бачваров. Ако искате, свалете шапките, като идвате, за да става по-лесно слагането на медали. Марта Маркова. Златен медал. Ема, не я сваля. Не я сваля. Не я сваля. Александра Андонова. Борис Кьосев. Седми В клас. Даниел Марчев.
Ева Панова. Селин. Хайде, Селин, давай. И последния златен медал е за Християн Георгиев. Благодаря на госпожа Лилова и на госпожа Кастрева за златните медали. Започваме с сребърните медали.